Ако трябва да препоръчаш работата си на някой, който би искал да започне, какви 3 предимства би изборила? Първо, съобразяват се изключително много с теб, защото аз съм студентка. И когато помоля, примерно, понеделник, вторник и сряда, аз не мога да дойда от 11, няма такива, ама то днес не може, винаги има съображение. А ти ли си нагласяш графика или те ти го разпределят? Първо, кои дни искаш да работиш, кои можеш. Значи е много гъвкаво. Изключително гъвкаво, защото все пак поне един уикенд всеки иска да отиде някъде. А и сега по празниците ни питаха, може би месец преди това, вие имате ли планове за нова година, защото всеки се събира някъде. От другите фирми, може би, поне на предните ми работни места, просто ти си тогава и тогава и ти нямаш право на избор. Другото, което е, че имаме униформи, които са изключително подходящи за есени и зимни условия. Имаме си блузи, якита. Няма това, ти примерно си с много хубаво яки, ама аз нямам. И оттам се почват едни дразги, естествено. Всеки си има униформа, по 2 чифта му се дават. Най-важното е, че са качествени и топлят.